Здравейте! В този епизод ще видите разходката ни до водопада на Сътворението и до водопадите Долен и Горен Казан, които се намират близо до Крумовград, село Долна Кула, махала Метла. Пътят до там е хубав, асфалтиран. В началото на махалата има едно леко разширение, където може да си оставите колите, тъй като после в самата махала почти няма места за паркиране. Пътя до водопада от махалата е около 15-20 минути. Пътеката, по която се върви, е ясно очертана и няма опасност човек да я обърка. Първо впечатление прави скалния венец, от който се спуска водопада. Хубаво е водопада да се посети зимата или ранна пролет, тъй като после пресъхва. Тук го виждате в началото на март месец колко е силен. Има пътечка, която се изкачва до ниша зад самия водопад и отделно има още една пътека, от която може да се качите и догоре. Като се върнете в махалата, тръгнете в противоположната посока, след около 300-350 метра се стига и до другите два водопада. От пътя трябва, като видите този ориентир от няколко пластмасови бутилки, да тръгнете по една малка пътечка надолу и след 20-30 метра ще видите и водопадите.
и водопада на сътворението и Казаните не са от най-мощните или пълноводните водопади, но ако сте някъде в района, тъй като са лесно достъпни, може да ги посетите. И така, това е всичко за този епизод.